Здравейте! Вие сте с новините на Киберсигурност БГ. Днес ще разгледаме една тревожна тенденция, която набира скорост в световен мащаб. Задължителното предварително инсталиране на правителствени приложения върху нови смартфони. Мярка, която се представя като за наше добро, но крие сериозни рискове за личната ни неприкосновеност. През последните месеци Индия и Русия вече въведоха подобни изисквания. В Индия, например, Министерството на телекомуникациите задължи всички големи производители да инсталират приложението Санчар Саати на всеки нов телефон. Това важи не само за бъдещи устройства, но и за вече произведени, които все още не са продадени. Интересното е, че приложението не може да бъде премахнато или спряно от потребителя. Той има достъп до съобщения, обаждания, снимки, камера, памет и дори уникалния идентификатор на устройството. Всички тези данни се изпращат директно към държавните сървъри. Официалната причина – борба с измами, кражби на телефони и заплахи за националната сигурност. Но на практика гражданите нямат право на отказ. Никой не може да провери какво точно прави приложението, защото неговият код е недостъпен за независими експерти. А сега нека видим какво се случва в Русия. От началото на есента всички нови смартфони, таблети, компютри и дори смарт-телевизори трябва да идват с предварително инсталирано държавно приложение за съобщения, наречено MAX. Критиците веднага предупредиха, че това може да се използва за проследяване на потребителите. Паралелно с това, руските власти започнаха да ограничават гласовите и видеообажданията в популярни приложения, като Telegram и WhatsApp в голяма част от страната. На WhatsApp дори беше отправена заплаха за пълно блокиране. Но какви са рисковете за обикновения човек? На първо място, постоянно наблюдение без съдебен контрол. Приложенията работят на заден план, събират информация за обаждания, съобщения, снимки и местоположение. Дори да не сте заподозрени в нищо, данните ви се съхраняват на държавни сървъри. Второ, липса на прозрачност. Затвореният код означава, че никой независим експерт не може да провери дали приложението не изпраща и друга информация, като контакти, история на сърфиране, достъп до микрофон и камера. Трето, невъзможност за отказ. Телефонът се превръща в задължителен държавен шпионин в джоба ви. Ако не искате това приложение, единственият вариант е да не купувате ново устройство или да използвате стар модел. Четвърто, опасност от разширяване на функциите. Днес приложението е за борба с измамите. Утре може да започне автоматично да докладва подозрително съдържание, да сканира чатове или да блокира неудобни сайтове. И не на последно място – нарушаване на основни права. Правото на личен живот, свободата на словото и презумпцията за невиновност. Сега всеки е под наблюдение за всеки случай. Как се представя тази идея на обществото? Правителствата използват една и съща риторика. Това е за ваша защита. Това е за националната сигурност. Само престъпниците имат какво да крият. На практика усещане за сигурност. Какво можем да направим ние, гражданите? Експертите съветват да използваме телефони с отворени операционни системи, където подобни приложения могат да бъдат блокирани напълно. Да подкрепяме производители, които отказват да участват в такива практики. Да настояваме пред народните представители за законова забрана на задължителни приложения с недостъпен код. И да използваме криптирани комуникации и VPN, докато все още можем. В заключение, когато държавата започне да инсталира софтуер, който не можете да премахнете и не можете да проверите, това вече не е защита. Това е контрол. И веднъж въведен, този механизъм рядко се отменя доброволно. Останете с нас за още новини и анализи по темата за дигиталната сигурност.